Днес ще си поговорим по една много интересна тема, която вярвам, че всеки един от вас в един момент от живота си е задавал сам на себе си като въпроси. И тя е свързана с това какви са били българите едно време и какви са днес. И какво всъщност промени жените и мъжете в модерният ни свят. Виждам, че моята прекрасна събеседничка вече е тук. За това ще я поканя. Надявам се, че ще успее безпроблемно да се включи. Здравейте! Здравей, Лати! Дали ме чуваш? Здравей, Вики! Много се радвам да те видя. И аз много ми е приятно и благодаря още веднъж за поканата. Просто е истинско удоволствие да имам възможността да правя лайв с толкова добър, сърцат и раздаващ се за България човек като теб. Удоволствието е мое и ти благодаря, че така откликна веднага на моята покана и реагира толкова бързо, въпреки че този лайв малко се забави във времето. Но, между другото, днес се оказа, че е денят на българския фолклор и няма абсолютно Точно нищо така. случайно. Нашият лайв да бъде Да, точно на тази дата. Така че мисля, че да. всичко е наред. Оцелихме датата, оцелихме времето и се надявам да прекараме един прекрасен лайв, както ние двете с теб, така и с всички хора, които са тук и които ще бъдат с нас. Да, и да бъде полезен, сигурна съм, защото когато има хора, които просто горят в българското, както и с теб си говорихме преди това, няма нужда да е начертано, да е преизмислено, просто когато правиш нещо със сърце и душа, то си лечи. Така Да, че, точно така. Само ми кажи дали правилно позиционирам екрана. Нещо натиснах. да, просто в момента си ни разменила, аз съм на голям екран, може да го натиснеш пак, ако решиш, за да може ти да си... Да бъдем двете една до друга. Има ли такъв? Има такъв вариант, но в момента не знам точно как да го направя. Да, аз също не знам и тъй като реално в TikTok най-малко се появявам, аз не мога да ти кажа, но мисля, че така, окей. Това е моят първи лайф, между другото. И малко не съм ориентирана как се случват За теб нещата. хората трябва да те аплодират, защото това е наистина голяма победа за теб. Ще се радвам, ако мога да мотивирам някого, дори поне един човек, защото аз дълго време отричах лайфовете и TikTok. Но ето, че дойде момент, в който реших, че трябва да се появя и има смисъл да се появя, така че за мен това е голяма победа, да си изкарам от моята зона на комфорт, така че приветствам хората да го правят по-често, да излизат от техните зони на комфорт, да се предизвикват и да правят нещата възможни сами, защото само ние можем да си направим сбъдването на мечтите. Днес ще поговорим за българските фолклорни области и за това какви качества, обичаи и ценности са били характерни за хората във всяка една от тях. Ще преминем през северняшката, добруджанската, тракийската, шопската, пиринската, родопската и ще видим как природата, поминъкът и традициите са изграждали характер на българина. Както и ни обявихме на няколко места, всъщност идеята на Wi-Fi е да си поговорим за това какви са били ценностите в миналото, какви са днес, каква е разликата между българите тогава, българите сега. И както каза Лати и ти, нещо много ценно и стойностно за мен, според мен важно, като човек на новото поколение, защото народ без, както е дърво без корен е изгубено, така и народ без корен е изгубен и без ценности, които някога нашите предци са имали, така че това е нещо много важно. Да, ние имаме щастието и възможността да черпим опит от нашите предци, защото толкова години във времето нашите предци са оставили опит и мъдрост, които на нас не се сервират на готово. И нашата основна задача е да успеем да ги разберем, да ги осъзнаем и да ги въведем в нашето ежедневие в съвременният ни свят. Това може би е най-голямото предизвикателство, което е пред нас и пред поколенията, които идват след нас. Точно така, да. Абсолютно. И ние сме истински големи щастливци, всъщност да имаме свободата да се радваме на това да решаваме дали да следваме такива ценности, дали не, защото точно преди лайфа прочетох нещо, което много силно ме замисли и то беше във връзка с афганистанските жени в момента днес под така нареждането на талибаните, доколкото прочетох, просто много набързо минах през него, на жените им е абсолютно забранено да имат всякакъв глас, да говорят, да пеят, да си изразят гласа публично, нямат право да излизат на публични места, да ходят в паркове, да ходят в салони за кръща, да ходят в
да спортуват, изобщо нищо, пълно вземане на гласа на жените, а ние тук имаме свободната воля да решаваме какво от тези ценности да си вземем и какво да предадем, за което сме огромни щастливци. Просто благодаря, че съм се родила българка и в тази страна. Да, имаме много причини да се гордеем, че сме българи, но много малко хора го осъзнават и може би не оценяват или не познават България толкова добре, колкото е необходимо, за да я обикнат. И се възхищават на чужди традиции, на чужди навици, на всичко, което е чуждо дори като природа. А всъщност ние сме едно райско кътче, в което освен невероятна природа, имаме и много добри климатични особености. Но това всъщност е предмет на една друга тема, която може би до някакъв така степен е свързана и с нашата тема, защото нрава на българина се е формирал векове наред, благодарение не само на преживяването, които са се оказали пред него във времето, но и на самата климатична и географска атмосфера и разположение на нашата държава. Ти сигурно ще споделиш по-подробна информация по темата, имайки предвид фолклорните области на България, така че ще ти оставя на теб тази дума да тръгнеш по този път и да запознаеш всички нас с особеностите на всяка една фолклорна област. И тогава хората ще разберат защо споменавам географското разположение, климатичните особености и така нататък. Добре, много ти благодаря за тази възможност. Всъщност, истината е, че фолклора, народните танци, традициите буквално са част от моя живот през целия ми живот, както се помня съзнателно, откакто съм била на 3. Казвам била, защото тогава сме записали на народни танци без аз да знам, но сега до ден днешен имам спомени промеждутъци на моменти, от когато съм много малка, може би на 3-4, където съм играла първата ми ръченица и благодарение на това в целия ми живот се прокрадна тази нишка. За хората, които не ме познават и сега за първи път ме виждат, Виктория Петрова се казвам, на 22 и бих казала посланик на традициите и на това те да остават живи у нас, особено от хората, от които зависи, съответно от нас, младите, от мен, от Лати, от всички хора, които тепърва имат гласност към света. Фолклорните области за мен са нещо много повече от просто едни там някакви сухи теории и нещо, което само старите хора трябва да знаят. Защото аз като бях малка, може би навярвам много други хора, си мислех, че народната музика тя е само за възрастните, за бабите и дядовците. Изобщо не е интересна, но с времето и с порастването осъзнах точно обратното, че това е нещо, което е безценно. Защо? Защото аз лично не гледам на фолклорните области като нещо, което е отживяло, а гледам на всяка една от тях като извор от нещо безценно, което човек може да си извлече. И всъщност такава е тематиката, може би тук в момента и да спомена, че поради, как да кажа, не знам, огромното ми привличане към тази тема, започнах да пиша и първата ми книга по темата, която е почти готова. И чакаме с голямо нетърпение. Да, може би много скоро ще излезе. Имам, така да кажем, предпоследни финални корекции по нея. И тя е точно в тази тема за една баба, която всяка неделя събира децата на площада и разказва по едно богатство. Шесте скрити богатства, така съм ги заглавила в книгата. Да, но за да стигна и до там, имаше много така различни други открития, като артефакти, които открих по пътя, за да си изгубя целия пъзел. И един от тях беше всъщност Лати, твоя дневник. За хората, които още не сте си взели дневника, искам да разкажа, че аз имам предистория за него. И всъщност аз от много време си пиша благодарност и пиша дневник, от години. Обаче бях спряла. И се си повтаряхме, трябва пак да започна, докато в един момент не ми излиза Лати тук в TikTok. Аз не влизам в TikTok по принцип, не знам по какво стечение, сега някой ми го беше изпратил дори. И виждам един прекрасен дневник с една божествена корица, с химикалка, изрисуван, с българските шевици вътре. Изобщо си казах, това е зад мен. Да, точно така, да, покажи го зад теб. Също аз мога да го покажа и по-подробно. Ти докато разказваш, аз ще го показвам. Супер, да. Да, за да могат и хората да го видят. Абсолютно. Искам да кажа хора, че това е едно богатство. Първо, една от най-силно енергийните заредени думи в български език е думата благодаря. В този дневник
Имаме място да си пишем всеки ден благодарности. Има място да си напишеш послание за деня, има място да си изразиш как ти е минал деня, дори какво си осъзнал, какво си научил. Много ценни редове. Буквално Лати го е структурирала така, че да може всеки човек да го прави, но всеки път, когато го прави, да се сеща за България и за българските корени. И понеже това не е достатъчно прекрасно, тя е измислила и така надписала и химикалка, и целият комплект стига в една кутия, така че като някаква приказка, аз нямах търпение да го отворя, да го видя и да си го използвам, да започна да си пиша в него. Много специално залегна в сърцето ми и знаех, че в този дневник не мога да пиша каквото иде, защото той е свързан с България. Той е нещо повече. Така че за хората, които още нямат този дневник, да знаете, това ви е първа стъпка от пътя към традициите. И понеже ние с Лати сме от една и съща фолклорна област, в един край живеем, това е моята най-любима фолклорна област, бих така казала, това е Шапука. Това е цялата тази област, която обхваща Перник, Кюстендил, София, Самоков и стига чак до Ихтиман. Всъщност там в Перник и Кюстендил, Радомир му казват Гралово, това е Гралския регион, но там идва Гралското хоро, така известно Гралско хоро е едно от моите любими. Тук в София всичките софийски покрайнини, села, градове, Своге, Годеч, Искрец, аз съм от Искрец, Мрамор, Треби, изобщо цялата тук околия. Тя е широка и всеобхватна. Точно така, това е Шапулка. Стига чак до Самоков, както казах, Ихтиман. Ихтиман е прехода между вече Шапулка и Тракия. В Шапулка ние, като истински шопи, сме много находчиви, много игриви, много хитри, бих казала. Защо? Защото аз обичам да казвам, че всичко в фолклора ни е измислено, защото някъде е имало смисъл от него, защото то се използвало в живота и всичко е дошло от бита на хората. Да кажем, ако сега в днешно време няма от какво да пием, ще си измислим някакво нещо, посуда, с което да се пие. По същия начин тази чаша не е измислена защото от глезотия, защото е необходимост. По същия начин и в фолклора всичко се е сформирало като необходимост по това време и в Шапулка, понеже е много беден край, колкото и да ми се иска да кажа, друго бил е такъв, предимно се отглеждат картофи, планински регион е, тук там е някоя и друга култура, но не расте толкова изобилно, колкото да кажем в Дунавската равнина или в Тракия. И поради тази причина хората са били бедни. Това е най-от причините те да носят опинци или цървули, които са се правили от свинска кожа или от овча кожа, защото това са разполагали, хората са гледали животни, след това са имали. И тъй като е много беден край, той се слави с това, че шопите са много стиснати. И винаги са гледали да има нещо лъж вериш, един да залъже, друг да вземе, кой ще надцака. И по тази логика всъщност възникват и поговорките, че от Искъра по-дълбоко няма, от Витоша по-високо няма или няма на шопски и всъщност те винаги шопите са гледали да изпъкнат и да са най. Нали? Не, че от Витоша по-високо няма или нема на шопски, но те са си казали, че е най. От Искъра по-дълбоко няма, Дунава е широка, ама не е дълбока. И съответно, всяко нещо те са намерили как да го оправдаят, за да може шопите да са Да, те са най-хитри. В танците може да се наблюдават много жени, в които са така приклекнали. Имам предвид приклекнали не към земята, ами с наведен корпус. Все едно се карат, все едно се надиграват едни и други и се наблюдава през цялото време в танците им едно съревнование, кой ще бъде най. Съответно, те и в танците си за това, за да изпъкнат, танците им са много скокливи, много буйни, много провиквания има. И за това, всъщност, това е с една единствена цел, те да изпъкват и винаги да са най. На мен шопските танци ми харесват най-много или са ми на сърце, защото просто са много бързи, защото са много диви, защото са много яростни. Аз като натура съм такава и имам много живец в тях. Също така, в Шапулка е измислено едно много интересно движение, натрисване се казва, което буквално като гледаш, сякаш земята се разтриса под краката на шопа. То е движение, при което един крак се отлепи от земята, вдига се във въздуха, сваля се следващия и така се редуват краката буквално, ето така натрисат в земята, което е много интересно движение. Когато гледаш цялото им тяло, то тръгва движението от
глезените, през коленете, през кръста до раменете, буквално цялото тяло се тресе. Захванати хората за колан или като в редица, цялата редица се тресе и това е нещо неземно и невиждано, защото никъде другаде го няма по този начин. И това е много интересно за шопите. Цялата поука от тях, която винаги аз казвам и давам за пример на хората да се извличат, е, че ние винаги трябва да мислим как това, което имаме, можем да го превърнем в нещо повече. Защото шопа не е имал нищо, но той затова е намерил начин как да изпъкне чрез танците си, чрез провикванията си, чрез хумора си, чрез скороговорките, от които едната е оти да се косим като че ми мине. Така че това е много правилно и в днешно време. Защо се ядосаме за глупости, като после няма да го помним. И всъщност поуката от шопите е винаги гледайте как от нищото да направите нещо. Как от това, което имате в момента, да не го гледате като аз нямам, ами да видите какво това на мен ми дава и аз какво мога да създам от него. И истината е в това, че шопите са успявали да хванат как да кажа, нишката на това да си прокраднат без да имат от недоимъка, да създадат нещо, което да изпъква и днес години, стотици години танците им да са запомнени, да се играят и да се славят, защото шопските танци винаги се отличават. Така че това е най-ценното богатство от шопите и затова съм много щастлива, че съм от този край от Шапука. Също така в носиите им се наблюдава, особено около София, селата около София, близките към Своге, има в женските носи са черни литаци, цялото е черно без ръкави, отдолу се носи бяла бродирана риза и тук по пазвата са обогатени с златни шевици. Защо? Защото са искали да покажат, че имат, нали, те като са нямали хората, искали са да се вижда, че имат и по този начин да изпъкват в обществото. Така че това е най-ценният урок от Шапука. Аз бих добавила ината също като качество, защото е много характерно. И още една поговорка, ти спомена няколко, но бих добавила, че неволята учи. Така че, когато си изправен пред някаква трудност, не щеш, трябва да се справиш с нея. Така че, може би това също можем да го добавим към психологията на шопите. Може би го има и в другите фолклорни области, но в момента на мен ми излиза като типичен пример за шопа. Ината и това, че винаги успява да се справи в някаква трудна ситуация. Точно така, да. Точно така. Реално те са обръщали, казано по модерен начин нещо време, позитив в негатив. Те просто са виждали как това, което нямат да го използват в нещо друго, да го трансформират в нещо, в което да им даде. Окей, нямат реколта, нямат богатство, но пък ще имат танци и ще изпъкват с танци. Защото когато застане един шоп, до един тракиец или до един пиринец, македонец, шопа винаги изпъква. И то е ясно, че той е шоп. Така че те са успявали да го направят това нещо. Виждам, че в коментара Хенри ни е написал, че шопите имат и най-хубава ракия. Ами аз не пия, ама знам, че по моя край много се прави ракия, така че мисля, че да. Знам, че в само шоп също се прави. Да, в кръга на шегата, но да, естествено. Така че това е за шопите наобщо казано и стойността от тях. Благодаря ти, Лати, че допълни много точно и на място казано. Ако минем малко по-нагоре над Шапука в Северна България, буквално цялата Дунавска равнина, цялата северна част на България, до Предбалкан, реално до Стара планина, което фаща от Видин, Враца, Монтана, Лом, Плевен, Русе, почти чак до Варна, всъщност до Добрич, там е границата, до Добрич стига, това е Северняшката фолклорна област. Това е една много богата и изобилна земя, която много ражда. Всички знаем и от малко сме учили, че Дунавската равнина е много богата на култури, а съответно, когато едно място ражда и има плодове и зеленчуци, народът е изхранен, първо той е щастлив и доволен, здрав е и когато има дори в повече отколкото му трябва, той може и да продава, което означава, че там се заражда търговия, идват други хора, които нямат такива култури и това много предразполага да е богат края, защото докато в Шапука, да кажем, не са идвали много хора, защото е нямало какво да купуват. Тук предимно е имало занаяти като гранчарство, може би тук-там е производство на някои продукти от животни, които са гледали, но това не са много културни. Не са идвали хора, които да купуват и да разглеждат продуктите им и те е трябвало да ходят на други пазари, за да си продават стоката. Докато в Северна България има много изобилие. И там, в цялата Северна България, се наблюдават няколко неща в танците и първото е, че
има много сивно-стъпкови движения. Това са движения, които буквално краката са като шевни машини, които много бързо штракат, прескачат и ако видите такива движения някъде в танци, където има много бързи движения с много прескоци, много стъпки една след друга, огромен е шансът това да е Северняшката фолклорна област. Също така там може да се видят и много движения с така разтяжни ръце, с завъртания, с едни широки движения, които буквално показват щастието от хубавия начин на живот, който тези хора са имали. Така че там е много красиво да наблюдаваш. Жените много интересни носи имат, защото те са двупрестилчени, т.е. с две престилки. Типично за Северняшката област е бяла риза, дълга от главата до глезените, престилка отпред и престилка отзад, или престилка отпред и отзад бръчник. Това е като пола престилка, която е намачкана цялата, буквално като хармоника и в момента, в който жената се завърти, тя се разтваря много красиво и става като цвете, което се разтваря като глухарче. Така че затова и там има много такива движения, носите им подчертават въртенията, хубавия начин на живот, който са имали. Докато при мъжете, всъщност те са буквално някои от тях са с чисто бели носи, които са плътно по тях, може да се видят с шапки, с пера, защото това са мъже, които са елитни, те идват от слънчева Дунавска равнина, изобщо има много какво да дадат и да покажат, но това като цяло е било и доста богат край на занаяти, около Габрово, Дряново, Велико Търново, пред Балкан, изобщо там Севлиево, тъй като много предразполага има много глина, която се вади на много близко разстояние под земята, защото има места, където трябва да се копае много метри, докато там в този регион, особено около Дряново, има глина, която е само на няколко метра под земята, вади се, обработва се и това много отдавна е разработено като занаят гранчарство. Отделно там е имало и много майстори, които са правили стъклописи, занимавали се с различни видове керамика, т.е. имало е занаяти, имало е стока, изкуство, затова в Габрово е Етъра, музея на изкуствата, който ни пренася някога много назад във времето. Трявна, знаем всички с килимите, изобщо, когато има такива занаяти, те носят пари в тази област. Когато има пари, хората са богати и щастливи, имат възможност да си позволят по-скъпи платове, да имат по-красиви шарени носи, имат кога да танцуват и да се радват на живота. Тоест фолклорът им е много пъстър и много богат, защото по този начин те могат да се радват на живота. Докато когато нямаш, си нещастен като шопъл, мислиш как да прелъжеш нещо, да вземеш от тук, от там, да свиеш, нали, просто е различно. И поуката от Северняшката област, ценността, която аз лично искам да предам на хората, е да се радваме на живота и да не сме само в това да се трудим, да постигаме цели, да гоним такива, защото ако тогава единствената цел на хората е било днес да станат, да имат препитание, т.е. да отидат с животните или да си свършат занаята, изкуството, да довършат някоя ваза или някоя чиния, за да имат пари да я продадат, то днес ние гоним огромни цели. Хората много често сме в бърнаут и в паника атаки, прекалено много работа, много стрес, много движение и точно от Северняшката област ни показва, че има моменти, в които е хубаво да спрем, да се зарадваме на живота, да попеем, да потанцуваме, да се видим с близки хора, да се съберем с други човешки същества, защото ние сме социални същества и да може да по този начин да усетим и радостта от целият този труд, който всъщност имаме във всичките други дни. Да. Така че много... Толкова се радваме на малките неща, които са съвсем обикновени и които ние днеска, в днешния ден ги приемаме като даденост. А те са част от нашия живот. И след други поколения назад, част от ежедневието на българите. Точно така, да. И тогава хората са се радвали на толкова малки неща, защото когато са имали един усилен живот, усилен труд, всеки ден е вървял от ранни зори до късно вечер, те за тях да се съберат, да кажем вечерно време или зимата, защото лятото много се е работело, зимата, когато са разпускали, да, или късно вечерите, или в неделя на Мегдана, те да засвири песен, да засвири музика, да се пее песен и да танцуват хоро е било рай, ликували се от нещо толкова малко. А ние днес го имаме и го подценяваме и го забравяме и затова е много важно хората да танцуват народни танци или каквито танци им харесват, да се радват на музиката, която харесват. А в България имаме безкрайно изобилни гласове, които
Неповторимо би Поклон. казала. Да, да. Просто неповторими хора като Валя Балканска, като Светла Докатева, а дори Нелина, една от съвременните певици, хора като Росица Пейчева, изобщо прекрасни гласове. Съвременни, по-стари, Бинка Добрева. Изобилието Незабравимо. е наистина безгранично в случая. Просто човек трябва Абсолютно. да прояви интерес и да се запознае с българския фолклор, независимо дали става въпрос за танци или за музика. Точно така, да. Точно така и моята цел винаги е такава да давам по-обща картина нали, за цялата област и всичко, което може да се зачем от там, защото ако на човек са му интересни цветовете и е шива, че иска различни палитри от цветове, то от фолклора може да черпи безкрайно много. Ако пък е певец, певица, иска да чува стари песни и ноти и да търси неща, които не са записани, той има много къде да дълбае. Ако иска да учи хора, да става хореограф, там е съвсем друга ниша. Ако иска да научава думи от фолклора, които вече са позабравени, но са безценни и са много силни за използването ни днес, може да намери много думи, може да намери приказки, легенди, изобщо можем да си вземем много. И наистина, Лати, просто от сърце ти благодаря, че правиш тази дейност, че имаш тази страница, че показваш на хората колко много си струва България във всичките й разновидности. И ти, и аз, и че има съвременни такива Има доста вдъхновители, които такива хора, което е наистина да, много, много позитивно. И в момента ми хрумва, че е достатъчно човек да отиде на село, да поговори с непозната баба или дядо, да ги попита как са живяли, да попита нещо характерно за селото, за да разбере огромно богатство от опита на тези хора и за техния живот. точно така е. Абсолютно, напълно те подкрепям и тези малки неща всъщност правят голяма промяна, когато са всеки ден, когато и дори ако имаме къщи на село, да отидем да походим боси в тревата, да прекопаем малко градина, да отидем да видим кокошките, да вземем пресни яйца, да излезем близо до река, да отидем на поляна, изобщо всички тези неща, които ни зареждат, които някога предците ни са правили натурално. Просто той ме идва от само себе си. Може би А това е сега, лукса на нашето време, да се докоснеш до корена, до селото, до занаята, до това, както ти спомена, да съдиш плодове, зеленчуци, да отделяш градина, да се радваш на цветята, на водата, на цялата природа, която ни заобикаля. Аз това го определям като лукса на нашето съвремие, защото хората са завладяни от материалното и от парите, като висша стойност и висша цел. А според мен това не е целта на живота. Точно в Ингри тук ще да, се случи много подходящо, че по-вкусно домашното няма, особено ако ти самият си го приготвил и си го отгледал. да, точно така. Наистина, искам да ви кажа, че при нашите, нали, както казах, аз съм от село Искрец, родителите ми гледат кокошки и когато си отида, една от най-големите радости е да отида да видя дали има яйца, след това да си ги взема да ги спържа и те са просто по-вкусни. Съвсем различен е вкуса от там или мляко, заквасено домашно, изобщо всичките тези неща наистина са прекрасни и много можем да им се радваме сега. И сега според мен е най-подходящия момент, в който ние да си вземем полките от точно това време, да вземем най-ценното, което и днес можем да използваме. Естествено, не всичко. Няма да тръгнем да спим на легла с пружини или да се греем на печки с дърва или да гладим на ютия с въглища. Нали? Тези неща не е нужда да ги правим, но има неща, които са много ценни, които ни връщат към себе си повече, отколкото да ни отдалечават и е важно да ги помним. И всъщност, като заговорихме за земята и за корена, Тракийската област се следва. и тракийската, но и добруджанската, тя може би е най-силно свързана. Това е цялата тази област в края на Северна България, която обхваща Добрич, Варна, Разград, Шумен. Там Шумен е малко преходно, но да кажем, че тази цялата житницата на България, която като малки сме чували, където всъщност там се отглежда пшеница и тъй като това е много изобилна земя, която ражда, предимно добруджанците, целият им фолклор е насочен към майката земя, почет към нея, благодарност към нея. И това са хора, които, пак казвам, те са работили по цял ден. Те предимно с това се занимавали и препитанието им е било да отглеждат пшеница и растения, различни видове култури. И когато те са били по цял ден на полето, единствената им радост, единствената им отмора била песните и танците. И сега, ако си представим едно поле, в което на всеки
един метър работи човек, привел се и гледа в земята, постоянно изправя се и кляка пак. Една жена, която запява, от някъде другаде на 5-6 метра се включва друга, съответно по-нататък трета, изведнъж се провиква мъж, изръмжава от някъде някой мъж, защото там има такива ръмженията, които са само за тях. И изведнъж хората създават едно веселие, от нищо нещо си правят. На цялото това нещо, докато работят, докато пръстите им са заровени в земята, докато те са свързани с майката земя. Затова и движенията в Добруджа са много приклекнали, буквално приседнали близо до земята, с много наведени тазове, корпуси близо до земята и ръце зад кръста, защото по този начин те изразяват любовта си, почита си към майката земя. Също така в танците им на жените особено почти винаги, дори може би, не знам, аз не съм виждала лично танц без забрадки, може и да има, естествено и винаги има нещо ново, което да научиш, но винаги почти има забрадки, защото са работили по цял ден на полето на жегите и трябва да има нещо, което да ги пази. Да, точно така. Много често в мъжките танци се наблюдават танци с шиници. Това са едни дървени като корита, едни широки купи, в които някога в миналото са събирали жито или зърни култури да претеглят колко е тежко или колко е обемно нещо. Сега вече те са част от танците, реквизит от танците, които изобразяват Добруджа. Мъжете може да видим като шалчета завързани тук на главите, отново за да им пазят главите. Сценарий за един пояс вързани, защото в жегата на 30 градуса нищо повече не са искали. Нагоре, в горната част, надолу с потури. При жените се наблюдават много нежни движения, те играят доста по-изпънати в танците си, варненките много са красиви. Това са единствените танци в България, в които има танци с лъжици, т.е. ако видим щракания с лъжици и провиквания ли, то доста вероятно да идват от Добруджа. Също така в самите движения на жените има движения, които описват ръцете им, сякаш са житните класове. И буквално има движения, където ръцете им се полушват, напред-назад, настрани, правят кръгове, както житата, които са повяни от вятъра на полето. Защото, както казах, всичко в фолклорни в миналото ни е идвало необходимост. Те това са виждали и това са си представявали в танците. Вижда се игра по двойки между мъже и жени, които са много щастливи с опънати ръце, да кажем, диагонално в двата края. Жените щракат с лъжици, мъжете щракат с пръсти и се провикват. Изобщо всичките движения предимно идват от бита, от работата на полето и най-голямото, как да кажа, може би показателното нещо, показателният извод от Добруджа е винаги да обичаме и да пазим земята си, да се връщаме към буквално корена с това да се заземим, да пипнем земята, тези неща, които си говорихме с те плати, да отидем на село, да си хапнем домашна храна, която ние сме произвели. Ето на това ни учат добруджанците, че има смисъл да си пазим земята и когато ние се грижим за нея, тя ни ражда и се грижи обратно за нас. От тук естествено правим препратка и към Тракия, вече под Варна надолу започва Тракийската фолклорна област, която хваща всички села около Бургас, чак до турската граница. Там се намира и Странджа, една много интересна подобласт, която някога се е водили различна отделна област. Някъде сега е броят към Тракия, но тя е по-специфична. И Тракия е цялото това продължение горно-тракийската низина, която е от буквално Пазарджик, след Ихтиман, Пловдив, Стара Загора, Хасково, Сливен, цялото продължение или автомагистрала Тракия, като тръгнем от след Ихтиманта чак до Бургас, цялото това е Тракия. И там това е най-голямата фолклорна област, тя е най-изобилна, най-много култури, има най-много цветове носи, буквално може да се видят от едно село до друго село, които са съседни. Може да видиш толкова различни носи, сякаш са от друга страна. Значи повечето носи имат цветя в тази фолклорна област. Точно така, да, точно така. Това е отличителният знак на Тракия, че в носите си те имат такива, казано, флорални елементи. Нещо други флорални елементи, точно така цветя или животни изписани, по тях изрисувани, образно казано. И по това също се разпознава, че са от Тракия. Тук при жените има карирани сукмани, има сини, има жълти, има червени, може да срещи. Изобщо
всички цветове са тук в Тракия. Както и в забратките на жените, може да са зелени, може да са жълти, може да са розови, червени. Изобщо пълна е с цветове в Тракия. Най-цветните носи може би са тук, защото просто това е най-богатата фолклорна област. И понеже тук има много занаяти. Знаем, че Горно-Тракийската низина, отглеждал се ориз, отглеждал се тютюн, много култури са разцяли. Това е много топъл край. Всички знаем, че отидем в Пловдив винаги е топло. Щом е топло, вирят много култури. Съответно имало и занаяти. И за това тази земя е давала изключително много, много богатство на хората. Там най-много хора са ходили, дори от чужбина са идвали, защото когато там има стоки различни, на хората от другите области им е интересно да видят какво повече могат да си купят и те отиват там да правят пазар. Същевременно, като знаят, че идват най-много хора от различни области, те искат там да си продават стоката и всъщност българи от цяла България са отивали в Тракийската област, за да продават, да става пазар и да един ще продаде домати и друг ще купи кожа, изобщо, нали, да става тази размяна, която да, точно този обмен, който в самата област, когато са си стояли, нали, няма как да се случи, че всички произвеждат едно и също или подобни неща. Така че Тракия, освен че е най-голямата, тя е най-изобилна на дрехи, на възможности, на женски украси за главите. Има украси, които са като съвременни корони, огромни. Има толкова различни накити на жените, че просто ако видите една жена, която бих казала, а също отличителен белег, те са играли с бутуши. Единствените почти, които играят с бутуши, защо? Ами защото имало кожа, имало пари за кожа, докато шапука няма и са играли с кърба. Да, точно така. Значи в тракийските танци може да се видят червени бутуши, жълти някъде съм виждала, кожени, защото тогава това им е позволяло те да си произвеждат. При мъжете пък носиите може да са кафяви, водят се чернодрешни, или може да са с карирани червено-зелени елеци, с кафяви потури. Разликата между тракийците при мъжете и жените, при мъжете и шопите, исках да кажа, е, че шопа винаги е с изпънат кълпак, стърчи, той трябва да е най-висок, да се види, докато тракийците, нагоре, докато тракийците са с дубнати кълпаци навътре, те са като квадратни. Същите кълпаци, просто върха е навътре и по това се различаваш от тракиец. Също така, за тракиеца се говори, че той ако веднъж набие в земята, два пъти ще я погали. Тоест има движения, които набиват, които са по-рязки, по-остри, но след това два плавни, защото и той е благодарен на земята, която му ражда. И понеже имало много преселници от Тракия в Добруджа, които да работят там и обратното, затова двете области много си приличат по любовта им към земята и към почита, и към по-приклекналите танци, и към по-плавните игри. Нещо много типично в Тракия е тракийската ръченица, за която няма как да не спомена, че това е най-трудната за игра ръченица от всички видове и тя е единствената, която се играе през пета. Тоест при шопската ръченица там е раз, два, три, всичко е нагоре, движенията са нагоре, акцентите са нагоре. При тракийската ръченица те са надолу, те са плавни, първо стъпва петата и тогава пръстите. И има едно потъване, много красиво потъване, което е трудно за изпълнение. Съответно има много ръце, които са много грациозни и нежни при жените и много често в тракийската ръченица жените играят с движение от бита. Има месене, има връзване на кърпа, например, точене, изобщо всякакви белене, нали, на платно и всякакви такива неща, които да са свързани с домакинската работа, защото жената предимно си е стояла вкъщи и тя е, нали, вършила къщната работа. От Тракия урока и пулката е да бъдем смирени, защото това са хора, които въпреки, че са имали много, те са успявали да бъдат смирени. В танците си показват една мъдрост, една лекота на човек, който може да се радва на живота, защото много е видял и е благодарен на това, което има. Така че смирението, добротата и бих казала мекотата на тракийците. Защото ние шопите, ако сме имали толкова много изобилие с нашето самочувствие, може би щяхме да сме много горделиви, докато те, нали, тракийците не са такива, така че урока от тях е смирение и бих казал дори общуване, завързване на нови контакти, да бъдем общителни и да правим приятелства, защото в днешно време на днешния човек едно от нещата, които най-много му липсва е това да среща с други хора, защото когато всички сме home office и сме вкъщи и си говорим, ние просто започваме да блокираме, да не знаем, нали, да не сме добре, да се чудим всичко наред ли ние, защото ние сме на първо място социални същества.
И това в фолклора на тракийците много се вижда. Има много танци по двойки, много любов, много красота, много смирение изразено чрез танц. Хубаво отбелязване за разликата между онлайн средата и живия контакт, защото в днешно време хората започнаха да живеят в телефоните си и в всички други видове устройства, които използваме. Така че е много добро напомняне да започнем да живеем в реалния живот, да излизаме повече навън, да се срещаме с хора и да ограничим, доколкото е възможно, присъствието онлайн. Точно така, да. Да, или ако го има, то да е за да създаваме нещо стойностно. Да има смисъл в Защото- това да бъдем онлайн, не е едно безцелно висене в социалните мрежи без никакъв смисъл. И без никаква Точно цел така. в повечето случаи. Да, точно така. И когато ние сме в общество сред други хора, което ни радва общуването, носи ни много хубаво преживяване, ние нямаме потребност от телефона. И затова е Да. важно да бъдем общителни същества с другите хора, защото ние сме родени за да общуваме с другите хора. Точно така. Нещо, което много се наблюдавало в Тракия, защото са събирали много хора, големи пазари, много мегдани, изобщо много изобилно е било и на събиране на хора, като е област, която всеки иска да види и да разбере повече. Отиваме до Родопите, една моя много любима Моя област. също. Да. И това е областта, в която напълно се показва и изобразява приемствеността, това да разбираме другите и да не осъждаме другите. И тук много ценно, че ти засегна темата за това, че много стоим на телефоните си. Нещо, което обаче и друго се наблюдава е, че има много агресия, много нападане ни между други, между хората, много осъждане. И ние сме осъдителни както към нас, така и към другите хора. И точно за това тук се явява Родопската фолклорна област, която да ни научи на това да бъдем добри, да бъдем смирени, да разбираме другите. Защо? Защото там са живели едновременно българи, християни и мюсюлмани. Един от градовете, които имах възможността и щастието да посетя и да разбера много повече, това е Чепеларе. Чепеларе е местното училище и местната църква са построени от българи, християни и мухамедани, които са работили ръка за ръка, които са се трудили едновременно, носили са материали едновременно. Това са хора, които са се обединили независимо, въпреки различието им във вярата, те са обединили и са решили, че искат да направят нещо повече. А по това време, преди освобождението на България, за да строиш църква или училище или голяма сграда, е трябвало да пишеш излезе ми от главата думата, как се казваше, Нещо като разрешително. до бея или до управителя, в случая турския управител на съда. Точно така, нещо като разрешително, което само ако ти дадат може да се строи. Тези хора са били толкова настойчиви, че искат да имат училище, искат да имат църква, искат да има къде да се развиват по това време, културно, обществено, че са писали молба за разрешение, позволено им е, намерили са материали, давали са пари. Имало е турци, които дават пари за построяване на българската църква, на християнската църква, и тези хора в Чепеларе са се обединявали още от преди стотици години, което за мен е велико чудо. Просто велико. Също така, защото ние днес в социалните мрежи може да се скараме за едно видео, че някой е взел видеото на друг, или че някой не е харесал снимка на друг, че някой е написал лош коментар. Хората от нищо нещо са правили заедно и това е истински ценен урок да бъдем като тях, защото това е много силна ценност, която е важно да се предаде и на нас, и на поколенията след нас. Да бъдем единни, да бъдем задружни. Само тогава може да правим големи неща, както сега видяхме Дара, която спечели Евровизия, всичките, Никола Цолов, който спечели Формула 2, мисля, че, извинявам се ако бъркам, и още всички други спортисти, които в момента отбелязват успехите на България. Ако ние ги празнуваме заедно, това може да ни даде толкова много на цялата страна, колкото нищо друго не може да ни даде, освен това да сме обединени. Така че Родопите за мен е извор на обединение, на разбиране на различието в другия. Там имаме не толкова хора и танци, колкото песни, защото просто е планински район. И както ми го обясни моята хореографка, някога излиза жената днеска навън от единия хълм, от единия баир и се провиква до другата, че й трябва примерно, лати, трябва ми брашно. И така стига чак до другия хълм, за да чуе нейната приятелка.
Точно така, и това става песен, другата и отвръща обратно, ела да ти дам, и така става песен. И затова песните там са такива протяжни, дълги, разтяжни. Оттам излиза Излева Дело Хайдутин. Точно, да. Чести Това ми беше първата послания. мисъл за тази Точно така, песен. велика, велика песен. Оттам е родена и Родопския Славия Светла Докатева, която в момента създава, твори толкова хубави песни. Росица Печева също от Родопите и тя твори песни оттам, които естествено имам любими от нейните. Имаме много хубави хора, с които се гордеем оттам и нали, очевидно, щом Излева Дело Хайдутин лети в космоса, той света е признал колко е богат нашия фолклор и Родопите. Нещо друго, с което те се отличават обаче сами по себе си от другите области е, че там има каба гайда, докато в Шопулка, в Тракия са предимно джура гайди, които са по-малки и по-пискливи, а каба гайдата е по-твърда, звучи по-голяма е тя и звучи по-твърдо, по-глухо звучение. Да, родопските песни са точно с каба гайди. Предимно и те много се различават двете. Едната е писклива, тя като писне се чува, а другата е, как да кажа, едно твърдо, едно буквално глухо звучение, но много силно. И също така, нещо, което в Чепелара ми обясниха е, че родопчанката от нищо нещо правила. Там жената, ако има малко масло, брашно и вода, ще забърка питка и ще нахрани семейство. Това са хора, които са смирени, те са свикнали на всичко. Те са били едни от най-ощетените от гледна точка на робството, като засегната област, и те са се научили на това да бъдат добри, въпреки обстоятелствата в живота им, да си подават ръка и да си помагат. Така че просто можем да се гордеем всички наистина колко богат поминък имаме и откъде идваме. И какви ценности са ни предавали тези хора. Тогава смирение, разбиране, приемственост, и сега как ние можем да ги приложим в нашия живот, защото имаме много нужда в света в момента от тях. Напълно съм съгласна и бих добавила, че няма значение религията, вярванията, дори до известна степен и самия характер на човека. Важното е да бъдем преди всичко хора. Точно така. Точно така. Да. И тук има една мисъл, която много ми харесва. Тя е на Розмари Демел от нейната книга Стопанката на Господ, която казва, перифразирам: почитай вярата всеки му, защото тя е негова най-чиста повеля. Или всеки има право да вярва в това, в което иска. И то е негово рождено право. Така и отсрещния има неговото, и е важно ние да разберем, че той има право да е там, където е, и да вярва в това, което иска да вярва. Напълно съм съгласна. Имаш ли нещо друго, Лати, което и ти да допълниш от областите, които и до сега минахме, защото ти също много се интересуваш, качваш такова съдържание, качваш за различни обичаи, които се правят. Наскоро беше Розобера, изключително хубав обичай, който се прави в Тракия. Казалък предимно в Розовата долина. Да, видях, че си качила за него, така че ако се сещаш нещо, което да допълниш за другите области, или ти идва да споделиш и искаш да кажеш и ти. Конкретно, примерно за жената, бих споделила, че едно време жената е можела да прави абсолютно всичко. Можела е да се занимава с занаяти, можела да готви, можела да поддържа дом, да възпитава деца, да се грижи за семейното огнище и в преносния и в буквалния смисъл. Имала е страшно много умения, които в днешно време мисля, че малко млади момичета познават. Да. Може би Розоберът е един чудесен пример за поминък и за традиция от, както ти сподели, в Тракийската област. Много малко хора знаят ценността на розовото масло, което е буквално световно признато, и България е номер 1 в света по производство на розово масло, т.е. на маслодайна роза, и след това самото масло. Да. Производството на розово масло. Да, което е прекрасно. Аз имах честа и възможността миналата година да бъда на Розобери. Беше толкова хубаво. Сякаш имаше някаква магия на мен. Не ми се тръгваше от розовите градини. Просто исках още. И след като се тръгна групата от хората, които ни въведоха там, аз исках да остана и ги помолих, ако мога да си набера още един плик. Не заради розата, заради самото усещане на мястото и сред розите. И беше толкова магично. Просто после дни наред ми охаше в дома на рози. Направих си домашно сладко от рози. Да, използвах го за чайове, си варих. И всъщност това е още едно богатство, което имаме. Много хубаво, че ти каза, че ние сме номер 1 в света, защото имаме много неща, за които сме на първо място,
но ние не си отчитаме богатствата и ние не ги пазим, а трябва от нас да идва това нещо. Така. Според мен това е много важно и нещо страничното, което аз правя е, аз лично винаги изхвърлям бокуци навън, когато изляза, които са хвърлени някъде просто навън, защото е важно да си пазим това, което имаме. И макар, че някой друго изхвърлил, аз също живея в тази страна и за мен е важно и затова го правя и винаги насърчавам хората. Изхвърляйте бокуци където видите или когато имате възможност, не го правете да си хвърляте навън. Винаги го задръжте, запазете и свалете го някъде, където можете. Да, важно, защото всеки се оплаква, но малко хора предприемат някакви действия към това да подобрят околната среда. Дори на по-голям периметр, дори около себе си. Както ти сподели, ако отидеш на екскурзия и видиш около себе си боклуци, които са разпиляни насам там, най-логичното нещо е да ги събереш и да ги изхвърлиш, въпреки че ти не си създал тази атмосфера. Както каза ти, по повод на това, че хората мрънкат, тук просто се сещам и е естествена препратка към последната фолклорна област, тя е Пиринската, където хората не просто са мрънкали, те са скачали на бой. Всъщност, в кръга на шегата, в Пирин има две единствени теми или най-основни, за които се говори, и това е, едната е мъжете, които отиват на бой, стават хайдути, борбата за свободата, всичките тези знаци, и втората е тъгата по либето, защото то си тръгва, защото то отива на битка. Жената, която изпраща мъжа си или която получава вест от неговите приятели, че той е загинал на фронта в борбата за свобода. Така че този воинствен характер и нрав, по-скоро на български, идват може би точно там от този край на България, защото там мъжете са много настървени, дори повечето им движения са приклекнали, приведени, готови на бой, имат танци с саби, готови да извадят сабията и да се сбият. Също така са много, движенията са много плавни, много внимателни, как стъват от пръсти към пета, защото ако си представим една гора, в която се движат 50 човека хайдути, група един след друг, и ако скръпи тежко върху всички и това изпука, издава цялата дружина. Така че затова е било много важно да са много внимателни, много тихи. Имат в танците много движения, които се обръщат рязко, сякаш наблюдават, сякаш някой ги дебне, защото там фолклор е роден от това, от желанието за свободата и останал и се е съхранил като такъв. Както казах, имат танци с саби и една типична група, един обичай, това са русалиите. Това са група мъже, които излизат само в поганните или черните дни. Това са дните между Коледа и Йорданов ден. И тогава някога много да се вярвало, че магии или лоши, изобщо лоша поличка чака тези, които излизат навън. И русалиите са тръгвали, те влизат в местната църква през главния вход, преобличат се и излизат през страничния вход. Тогава тръгват и обикалят всяко село, като на земята, изкачат около него, играят върху него с цел да помогнат болестта да се излекува. Те не го лекуват, а да помогнат да се пречисти. И нещо много ключово и важно е, че те не са говорили през абсолютно всичките дни. Те са пазили пълно мълчание, тези мъже, русалиите, вървели са задължително по двойки, защото ако някой нападне единия, трябва да има друг, който да го защити. Абсолютно всякъде са били по двойки. Когато минат през абсолютно през всички села, вече след Йорданов ден, връщат се обратно в църквата, преобличат се отново и се излизат пак през главния вход, през който са влезнали. Така че това е още едно доказателство, че там мъжете, ето в Пирин е изразена много важна ценност, мисля, че прекрасна, с която да обобщим и да завършим. Разликата между жената и мъжа и силата на всеки един по-отделно тогава и днес. Тогава жената е трябвало да стои вкъщи, да пази семейното огнище, да се грижи за семейството и за децата и тя да е нежната, да е меката, да е тази, която да дава любов и грижа. А мъжът е бил този, който е силен, който отива там, където има проблем, гаси пожара, влиза в боя, става по-силен, връща се при семейството и той е главата и опората на семейството. Тази ценност, която в днешно време според мен е много размита, така че Пирин ни учи на това всеки да си знае мястото и мъжа да носи силата, а жената да носи нежността и мекотата. Бих добавила към мъжа още да носи отговорност. Нещо, което в днешно време при мъжете много не се среща много често. Така че това е хубава добавка да добавим, освен да защитава, той трябва да носи отговорност. Да поема и да носи отговорност.
Точно така, да, абсолютно точно така, защото реално това е изцяло мъжката роля и винаги за мен пирене като, а, как да кажа, правилото, като първоначалното, първоизточника, основата, която трябва да следва всяко едно семейство. Естествено, трябва, много общо казано, всеки си има свои порядки, но като ценности основни, които трябва да има мъжа и жената пък от друга страна в нещо време жените да не изземват функциите на мъжа, защото наблюдаваме и време, в което жените сме много силни, всичко си можем, всичко си правим, обаче в един момент пък мъжете остават слаби заради това. Така че всеки трябва да има своето място. И наистина жената с цялата си любов да приема мъжа, да се грижи за него, да е там, когато той се прибере след всички битки, образни или буквални, които е водил през деня, и тя да е тази нежна опора, която да създава хубавото усещане в дома. Затова и в Пирин има много танци, които са свързани с любов. Танци, образци са майчина клетва или хайдушка клетва, танци, в които мъжът тръгва на и до тук, както аз казвам, и жената го изпраща с много тъга, защото тя знае, че той може и да не се върне, а дори да се върне, то ще е за малко, защото той от тук нататък се отдава на борба за свобода. Нещо, което е много ясно изразено в стихотворението на Христо Ботев, и той затова има и на прощаване, където се прощава с моето първо, нали, там, където казва... Моето първолибе, да. Първолибе, да, до моето първолибе, майце си, където се прощава с майка си. Така че това е бил един много достойна цел, много възвишена цел за мъжете тогава, те да умрат в борба за свобода. И ако в днешно време ние имаме такива достойни цели, в които ние да знаем, че даваме всичко добро от себе си, за да направим нещо много по-добро за по-голямо нещо от нас, дали ще е за страната ни, дали ще е за семейство друго, дали ще е за хора в нужда, дали ще е за цял един народ, ако ние правим такива, ако ние имаме такива мисии, наистина се борим за такива неща, които са по-големи от нас, тогава целият ни народ ще е по-добре. И не се съсредоточаваме в малките битовизми, в дребните детайли, в това защо да се разделяме, а гледаме как наистина да се борим и да даваме за нещо по-голямо от нас, което да допринася за повече хора от нас. Ето това е нещо, което в Пирин е много ясно изразено и за възхищение, колко мъжки мъжествени са били мъжете и как жените им са приемали това да останат сами с децата, защото са осъзнавали, че има нещо по-голямо, за което този мъж да се бори. Има по-голяма отговорност, която го чака някъде там. Да, абсолютно така е. Аз бих добавила, че това е самата идея за общност. Общност в лицето на семейството, общност в лицето на рода и вече общност в лицето на народа. Имаме една градация, която следва семейство, род, родина. Нещо, което е било идеал и нещо, което в днешно време може би се потъпва в всички възможни посоки. Защото едно време децата са познавали своите дори прабаби като образи, като начин на живот, докато в наши дни може би малко деца знаят истории за техните прабаби и за начина, по който са живели едно време. А това всъщност е богатство, знание, което, както казах в началото на лайфа, ни се сервира на готово и ние единственото, което може да направим е да черпим знания и опит от всичко това и по някакъв начин да се умеем да го вкараме в нашето ежедневие, използвайки, както ти казах преди секунди, всички нови технологии, неща, които улесняват живота ни, които ни правят дори по-добри в професии, в дори личностно развитие, но да седим на основата на това, което е било преди нас като морал, защото е било ценно. Точно така, да си извличаме просто ценното от всяка една, защото както, нали, аз и ти сме на мнение, вярвам, че много хора, пак казвам, не е нужно да се ограничаваме от възможности, които имаме не само за да живеем еднакво като преди, но е важно това, което е истинско, което е дълбоко, което е ценно, да си го вземем и да го предадем напред и нататък. И тези ценности, точно за това много, много ми хареса и темата на този лайф, който с теб определихме, е какви са били ценностите тогава и какви са сега и как тези, които са истински важни и са съхранявали народа ни хиляди години, да продължат и да просъществуват. Аз естествено още няколко неща. Извинявам се, че те прекъснах. Просто спря звука. Изкажи се, след това ще продължа и аз. Исках да кажа, че естествено това, че имаме повече възможности в днешно време е един огромен бонус, който може да използваме допълнително. Защото ако тогава е трябвало от дни наред да пътуваш от София до Пловдив с каруца и кона, сега да правим за час и половина,
Разбира се, че го ползваме, просто трябва да сме благодарни за това нещо. Или сега имаш възможност да летиш със самолет от София до Варна за 50 минути. Някога е било дни наред. В една от книгите, които четох, Глина на Виктория Бешлийска, имаше история, която пътуват от Трънско до Истанбул, до тогава Цариград. Султана. Да, това са били дни наред мъки с каруците, пожегите, нещо, което е нечувано. Ние сега имаме огромно изобилие от възможности, така че това е просто една много хубава добавка и ако имаме ценностите от миналото и възможностите на съвремието, то може да има наистина цялостен живот, изпълнен. Да, точно така. Напълно съм съгласна с всичко, което каза. Единственото, което ми хрумва в момента да добавя, е, че е хубаво да споменем няколко неща и по отношение на самите взаимоотношения между хората. И давам първи пример, че едно време са се спазвали такива правила, че нещо ми излезна като съобщение, че лайфа ще трябва да приключи, но мисля, че имаме още 5 минути на разположение или Не, оправих го, вече имаме още време, да. Това, което исках да кажа е, че едно време, когато, например, се е строяла къща, всички съседи и роднини са помагали. Много рядко хората са стигали до майстори и заплатени услуги да им се построи къща. Също така, на всеки празник на селото са се правили събори. Цялата рода се събира на събор, празнува се, всички деца, възрастни седат на маса, обсъждат, обясняват същността на празника, разказват си истории за предишни времена, което също само по себе си е богатство. Всичко се е случвало на живо. Хората са се познавали, новините са се разпространявали от човек на човек. Разбира се, вероятно и тогава е имало разни приказки, които не са отговаряли на реалността, но всичко се е случвало на живо, контактите са били на живо, запознаването е било на живо, докато в днешно време всичко се случва зад една маска, наречена онлайн пространство. И това е нещо, което всеки човек от нас може да преосмисли и да прецени кое за него е по-ценно. Да има живия контакт с хората или да остане в онлайн пространството и в един момент да загуби своята идентичност. Да, напълно съм съгласна. Аз вярвам, че няма как, и не е нужно да бягаме от онлайн пространство, защото пък ако вървим срещу как да кажа, новите технологии, новостите изобщо, ако вървим срещу старото, то ще ни превземе, ние ще изостанем. Нали? Хубаво е да го има. Ето както в момента, благодарение на тези социални мрежи, ние достигаме до много хора, и аз и ти с нашите послания, с нашите мисии, но тук се връщаме на това, за какво ги използваме и да има ценност, да има стойност това, което създаваме. И вярвам, че ние можем да се свързваме, когато сме сърцати, когато сме отворени към другите хора, ние можем да се свързваме с тях и тогава да стават още по-хубави партньорства, запознанства, връзки, приятелства, както ние се свързахме с теб, без да се познаваме. Също така има още една дама, която в Инстаграм се пише страницата. Много добре познавам. Тя може би в момента е заета и че ще също да присъства на нашия лайв. Точно така, да, тя Дари се казва, тя също е прекрасна и аз се свързах и с нея благодарение на социалните мрежи. И всъщност новите технологии, телефоните и всичко това, то ни дава възможност да се свързваме. Но от нас зависи постоянно общуване с другите хора, да правим добро за тях, да им помагаме помощ, да другаруваме, просто да го правим на по-високо ниво с повече хора в социалните мрежи. Ако вземем това богатство от миналото и го използваме в днешно време, където имаме възможност да сме дори по-общителни, то би било прекрасно. Тогава ще е цялостно. Защото, както казах ти, тогава новините са се разпространявали от човек на човек, но това пак е давало много голямата липса от това хората да имат по-качествен живот, защото ако в днешно време, да кажем, си навън, спукаш гума, закъсаш или стане нещо, или отиш в болница, в най-лошия случай нещо ти се е случило, ти можеш веднага да звъниш и да кажеш на близките ти хора къде си. Докато тогава, ако нещо ти се е случило и си сам, може никой да не разбере, да си умреш, изобщо, нали, дет се вика, да не ти помогне никой, защото просто не е имало такъв контакт. Така че ние сме облагодетелствани. Важното е да използваме това, да... Много съм съгласна с теб, просто да общуваме с хората и да не забравяме това, да си помагаме, да бъдем хора, независимо, че имаме телефони. Просто ключовата дума в случая може би е баланс и осъзнаване. Две ключови думи. Баланс и осъзнаване, които биха променили гледната точка.
Да, Напълно да, съм точно така. съгласна за всичко, което каза и ти, което допълни към това, което споменах и аз преди малко, за новите технологии, за всички тези подробности, които обсъждаме. Просто трябва да има осъзнаване и баланс. Точно така, да. Ако мога да го кажа, нали, просто да заменим думата равновесие, нещо, което си взех много ценно от Розмари. Тя точно това казва: равновесие, равно виси от двете страни. Да има Тежестта е много. равномерно Точно разпределена. така, но да има и ценности. И това е и моята лична мисия, да успявам да предавам ценностите от минало на новото поколение, защото аз съм на 22 и съм от него, и да мога да замислям хората, че има смисъл и в едното и в другото. Не е лошо нито едното, нито другото, и ти също си посланник на това нещо, за което съм много щастлива. Така че хората, които ни гледате тук, ако искате да направите първата крачка, вземете си дневника от Лати, поръчайте го от профила, или налично може да ти пишат, нали така. Разбира се. И това Има ще лично бъде... съобщение или на моят сайт. Има достатъчно Точно много така. информация в профилите ми и всеки, който има желание, може да се запознае. Аз пък искам нещо да добавя друго, че в началото на нашето запознанство ти ми разказа за твоя курс, който може би вече година е актуален, в който ти разказваш за, както в момента така в частичен план разказа за всяка една фолклорна област. Също искам да го препоръчам на всички хора, които искат да се запознаят в детайли. Ти направи нещо като резюме на всичко това, но който желая може да се свърже с теб и да си закупи този курс, за да разбере повече подробности, да влезе надълбоко във всяка една фолклорна област, защото ти обясняваш по много атрактивен, много приятен начин. Не е под формата на лекция, не е нещо строго учителско като поведение, много човешко, много разбираемо, и всеки, който има желание, може да се впусне в това приключение на фолклора. Благодаря ти, Лати, много ти благодаря от сърце. Да, наистина вярвам, че с тези малки прости крачки, ако човек започне да ги следва всичко, което изговорихме днес до тук, и ако има и къде да го запише, защото знаем, че и най-бледото мастило е по-силно от думите, ако има къде да го запише и всеки ден, отваряйки си дневника, вижда българската жена на него, на корицата, вижда българската носия, която ти си изобразила образно върху тефтера, върху дневника, вижда на химикалката, на която пише "Пази България в сърцето си", и си го напомня всеки ден, то ще е една крачка по-лесно да пазим България близо до нас, да пазим традициите близо до нас, до сърцето си, всеки ден, всяка сутрин, всяка вечер. Така че вярвам, че всичко, което изговорихме, може да бъде така обобщено и човек да си го събере в един хубав дневник като твоя, защото аз започнах с него и знам колко е хубав, така че хора, ако още го нямате и ви е харесало начинът ни на мислене с Лати, какво правим и двете, то това би бил начинът и да подкрепите нея, и да имате това, което говорихме по-близо до вас всеки ден, направено с така съвременен дизайн, който е много красива препратка към миналото, и всеки ден да имате тези осъзнавания, и вътре в него има дори за какво съм благодарен днес, какво направих добре, и още няколко въпроса, които да ви дават това осъзнаване всеки ден. Всеки ден си напомните, че трябва да има равновесие между новото и старото, но и да сте осъзнати какво сте направили днес, кое е за вас и как сте подобрили вашия живот и на другите. Да, точно така. В самата дума благодарен има думата дар. Значи, който изпитва благодарност, значи той има някакъв дар, който е получил от някаква висша сила. Тази сила за различните хора може да бъде различна, но ти за да даваш, значи си дарен. Това е нещо, което много малко хора осъзнават, а е толкова важно. Точно така, да. Много ти благодаря, Лати, за този лайв. Мисля, че така беше доста изчерпателно. Съответно, хората ще радвам да пишат в коментарите и по-късно, когато стане, и за напред може да се включим с теб и с друг по други теми, ако им е интересно, и пишат. Ще бъде удоволствие. Радвам се и съм просто благодарна, докато слушах си казах благодаря, защото живота ми ме срещна с теб. Аз също съм благодарна. Това е една наистина щастлива случайност, която нито аз, нито ти сме очаквали да се случи. Да. Двама човека, две души, които копнеят за това хората да са по-осъзнати на какво райско място живеят и колко богатство имат. Надявам се да има повече хора като нас. И съм сигурна, че съществуват, може би,
Както ти Прави ми каза, онлайн впечатление, че пространството все повече има. да, е най-краткият път, който свързва в момента хората, така че мисля, че ще се открием и занапред с още повече хора. Точно така. Точно така и пожелавам ни, дай Боже, на следващи лайфове някога в бъдеще да има 8000 човека на този лайф. Не 8 или 7, да има 8000 или 800, да има хора, които горят да чуят повече за това. Защото наистина си искам. Много хубаво пожелание. Може би като първи лайф малко по-така плавно тръгваме, но ще се радваме и за напред да си направим такъв вид срещи, а защо не и на живо. И да си поговорим на разнообразни теми, които засягат не само България като фолклор, но и като природа, и като Естествено. отличия и Толкова още много много. теми, които може да бъдат предмет на разговор. Точно така. Много ми беше приятно. На мен Хубав вечер също. на теб, на всички хора, които ни гледат. Благодаря ви, хора, че сте тук. Вие сте нашето начало към това повече хора да чуват за цялото ни богатство, българско, красиво. Думите, мислите, обичайте фолклора. Още веднъж напомням ви, поръчите си дневни каналати, за да материализирате всичко, което ви минава през главата, да ви е много по-спокоен и бистър къла и да може това, което ви минава през деня, да ви е по-подредено, защото тя го е извела, направила го едно с една красива препратка към България, което много малко хора днес правят, така че поръчайте си нейния дневник, чакаме ви в следващи лайфове и да бъде всичко най-добро за вас. Благодаря много за милите думи. Чао, Мати, хубава вечер и на Чао, теб. хубава Ние с теб вечер. съвсем ще се чуваме и аз ти благодаря и ще се Благодаря. виждаме пак. Разбира се. Искам да благодаря на всички, които бяха част от днешният ни лайв. Надявам се, че ви е било интересно. Пожелавам ви една хубава и спокойна вечер и успешна седмица, заредена с много позитивизъм, с красиви мигове и разбира се много успехи. И до скоро виждане!